Здравейте, аз съм софтуерът, който чете посланията на анонимните. Гергана. Извинете, българския ми е развален. Здравей, Костинброд. Предполагам, че знаете кои сме ние, но ако не знаете, ние сме анонимните. Ние сме най-голямата сила в света. Сила, много по-могъща, от което и да било правителство на земята. Ние сме хората, които ви създадоха. Хората, които срещате всеки ден на улицата. Ние сме точно тези, които не очаквате, от продавача в магазина до чистача в ресторанта. Това е съобщение предназначено за вас, жителите на село Костинброд. Вие се криете и планирате в тъмните алеи, в очакване, че вашите планове ще се осъществят. Мечтите на хиляди хора, кристализирани в един момент, който наближава с всеки час, който минава. Времето работи за нас и е на наша страна. Вие знаете това. Вие сте се подготвили. Може би сте решили, че пътя, който сте създали в движение, ще бъде планът за настъпващите събития. В това най-вероятно сте прави. Вие сте оформили света във вашия образ. Оформили сте неговите хора, обичай на Костинброд, моралности. Във вашите очи контролът е пълен, хитростта ви е отвъд абсолюта. Вие сте отровили и корумпирали този свят, превръщайки неговите хора в готови роби за своя собствена облага. Костинбродските жители сте много нагли и виждате себе си като по-висш порядък, за който правилата са концепция, за която сте чужди. Вие грешите. Твърде дълго понасяхме престъпленията ви срещу човечеството и позволихме действията ви да останат безнаказани. Чрез използване на медиите за манипулация и политиците с подкупи вие спечелихте много симпатии. Костинбродското кметство претендираше, че сте демократични, но в действителност това е далеч от истината. Костинброд не заслужава да съществува в сегашният си вид. И следователно ще се изправите пред гнева на анонимните. На империята ви липсва легитимност и заради това трябва да управлявате зад завесата на измамата. Ние няма да спрем докато не ви разбием от всякъде. Ние сме анонимните. Ние сме легион. Ние не прощаваме. Ние не забравяме. Костинброд, очаквай ни,